Всички знаем, че перфектният имот не съществува и с определени параметри трябва да се направи компромис. Въпросът е обаче с кое не можем да направим компромис. За районите не може да правим компромис. Аз ще отговарям за подбора на районите. Аз съм човека, който ще се насочи към социалните мрежи. Нищо не ми избягва от моя стър поглед. Последен етаж не правим компромис. Липса на асансьор не правим компромис. Насочихме се към Стара Тухла, защото там имаме по-големи площи. Най-важното, което е, стоя около месец, направо ни застреля просто. Най-трудното в момента е краткия срок, с който разполагаме. Вижте, не случайно вие сте тук трите, защото сте най-добрите в работата с купувачи. Home2You не е за подценяване, но аз мятам, че ние сме по-добри. Аз съм сигурна, че победиме хора. Завиждам ви на Вярвам в това нещо. Ти винаги си песимистична. Аз съм песимист, но трябва да се преценят рисковете. Това, което би ни забавило, попречило, спънало, провалило и така нататък, ние трябва да прецениме тия неща и да създадем стратегия да ги пребориме. Не мога днес да кажа инклюзив ще победи. Това е целта, но не мога да го кажа. Ще кажа, че всяка стъпка ще бъде перфектна, проактивни действия ще има, вяра безусловна имаме и в последния ден ще ти кажа, казах ли ти аз? Ловът на жилища не е лесен. Трябва да си буквално като хиена на този пазар, да дебнеш, да наблюдаваш. Айде! Инклюзив! В момента те ще подберат най-подходящите имоти, на които аз ще отида на оглед и ще преценя кой от тях е най-добрият.